бързо създаден ли беше този бюджет, предвид това, че два пъти удължавахме миналия? Финансовият министър имаше ли достатъчно време да го изпипа? Ами според мен нямаше. Не е така добре обмислен, но пък е най-доброто, което може да направим за момента. И ясно заяви и върна България в позицията, че гоним ефективно присъединяване към еврозоната. Това, което и таргетира този 3% дефицит, за който така вчера имаше доста спорове, дали трябва да го гоним или не. Според мен е добра стъпка от финансовото министерство, добра позиция и добро заявяване на пътят. Това е един продължителен бюджет, бих го казал. Няма как за... Той ще влезе след първите 7 месеца, които минаха. Остават ефективно 4 месеца, 5 месеца, в който той да бъде приложен. Трябва да започнат разговорите наистина за рамките за 24-та и 25-та година. Закъснели ли сме с рамките за 24-та? Ами надявам се да мислят в парламента в тази посока и се надявам да видим вече таргетирани реформи, защото текущия бюджет не носи много реформи. Той просто закрепи една ситуация и се надяваме без много да мърдаме, да се случат нещата, които прогнозираме. Лично според мен прогнозираме малко прекалено оптимистично и като икономически растеж, и като инфлационни процеси. Води се война в Украйна. Това нещо е огромен рисков фактор и за пазарите, и за нашите държавни финанси. Но пък мисля, че 24-та и 25-та година вече държавата трябва да се върне към балансирани бюджети и към много ускорени реформи, защото евентуалното ни приемане в еврозоната ще поиска такива реформи и системите ни трябва да са готови за присъединяването ни, за да може след това българската икономика да претърпи позитив от това присъединяване. Тоест, трудно ли ще бъде на правителството в момента да покрие тези параметри, които са залегнали в проекта бюджета за 23-та? Надявам се да се реализира икономическия ръст от 1,8 и да се съберат тези приходи, които се планират. Има много въпросителни относно приходите и относно ръста на икономиката. Предполагам са заложени някакви буфери. Виждаме какво се случва между първо и второ четене. Всеки иска пари за някоя сфера. Това нещо е нормално. Не мисля обаче, че финансовото министерство трябва да се подава на такива искания и на такива бламирания на бюджета, че бил антисоциален. Има и протести сега, и държавната администрация, лекари от спешна помощ искат повече пари. Да, най-вероятно е така. Всички искат пари, за да може устойчиво да им дадем повече пари. Трябва да свършим работата от тук на сетне и 24-та и 25-та година да се присъединим към еврозоната, за да може да реформираме ключови такива системи. Казахме кой иска пари. Да, това са системи, които търпят така изтичане на средства поради липса на реформи. И за да може да налеем в един момент ефективно средства в тези сфери, трябва да ги реформираме. Разбираемо, че всички искат повече средства, всички искат заплатите им да догонват инфлацията. Нещо, което може би трябва да жертваме краткосрочно, за да имаме дългосрочната перспектива за развитие.